Колега. Ричард, се извинявай. Къде си го видял това да го правят? На Силивията. Али? И какво правят? Я обясни. Знаеш какво правят? Те слагат малко такова и разят коръсътко и знаеш какво? Стават корабийки и се слагат в формички. Ти какво прави сега? Аз така и не разбрах. Право корабии са велик ден. А, добре. Може още да сложиш. Така става на филма. Сняг вали. Мамо, сняг вали! Мамо, ви сняг вали! Свали малко надолу, де. Свали, ти ще го кажеш на покрива. Ай, разси. Най-пътестото за лазанята е идеално. Не разбирам. Защо нашето не се получава? Се ночи и нашата ще е наваляла сняг. Викаш прекалено бързо. Преди малко казах, че дойдвам бавно. Заклещи се. Няма да стане твърдо, ма. Ости го той ли го ситни? Добре си камерата. Ще го владе, само нека да Ой, съжалявам много. че който много бързе, до никъде не стига. Почни си. Но вижте буретката. Няма да заплачи. Всичко наред ли ето? Имам прах на очите. Не ли беше брашно, бе? Имам брашно на очите. Ти ме нарича ли? Ойно. Ще успеем да спасим тестото. Добре. Нужно е още малко. Кога ще се считам. Това ми прави по-добре. Може и аз да бъркам вътре. Бързо усвоя. Как ли ти? Не дей бъркай, моля. Добре се научи. С бившия ми съпруг постоянно посещавахме твоя ресторант. Това път няма. Ти много ръсиш по земята. Махни го сега това. Господи, погледни тестото. Изглежда доста по-добре. На майка ми идва от ръки. Усмихнете се. Сега може да още да сложа. Гледал съм го на Силивията. Какво точно си гледал? Гледам, че слагат още. Точно ли? Да. Не проверяват кога е готово. Като гледам, май много ти се раз. Ето следващия ход. Нямаш право на такъв. Дисквалифицирам те. Бен, хванете. И по-бързо. Може да сложиш още. Тате, снимам така как правиш кораби за Велик ден. Смятам да го Да, използвам. мамо, да изложи още. Тате, ще станат твърди корабийките. Може ли първо да умесим да видим какво ще стане тестото? След това да помислим за... Ще ги избършат с мокри кърпи и пак ще дойда. С покрой кърпиша да си ги избършат. О, май гад, се казва. Значи гигантска бутилка. Такива го продават в Костко. Ще се удара с... Знаеш ли, че Синът ти го този няма. за устни е голям колкото фенерче? Аре, бе! Стюарт, знам, че в чашата има уиски. Ти болен ли си изобщо? Не крехвали тук. Ни го чисти сега, майк, че го изтупа после. Добре. Идва, мамо! Не съм болен. Аз съм притеснен. Ето, мамо. За какво? Не дойдоха и в брашното. Усмихни се към камерата да видят, че и ти участваш. Добре. Кристал, знаеш какви са чувствата ми към теб? Ти си толкова деликатна, красива.